България чества 143 години от освобождението. Днес се прекланяме пред загиналите за свободата на Отечеството. Боят на става, докато сърца ни, ето ги близо, нашите душмани, да с дружина, вярна свободна, ние сме вече рая покорна. Да с дружина, вярна свободна, ние сме вече рая покорна. Хиляди под ножето на връх Шипка. Всичко за честванията в историческата местност ще ни разкаже и покаже от място на събитието репортерът ни Димитър Ташев. Митко, към теб. Честит празник! Здравейте от мен! Честит празник, честита свобода! От най-високия връх Шипка, това са новините на междучасие. Включваме се от подножието на върха, въпреки че община Габрово отмени тържествата на връх Шипка по повод националният празник 3 март, поради опасността от струпване на множество хора и от различни места и разпространението на COVID-19. През последните 4 часа имахме възможност да станем свидетели на всичко, което се случва тук. От 4 часа на Шипка прииждат хора, които буквално са обградили паметника, за да отдадат почет към загиналите за освобождението на България от турско владичество. Това е за сега от тук. Вижте видеото, което направихме сутринта от върха и бъдете горди, че сте българи! Благодаря, Митко. Определено се чувстваме горди, че сме българи. А сега към репортерите на междучасие, които следят отбелязването на 143 години от освобождението на България. На много места в страната, естествено, започваме от Хасково. Йоана, пред теб е маменника на незнайния войн на площад Свобода, където официална част от тържествата традиционно се случват. Йоана, ситуацията при теб. Здравейте! Честит празник и от мен! Честит 3 март! Тук честванията в Хасково започнаха още в 11 часа. Церемонията по издигане на националното знаме на България пред сградата на община Хасково. Веднага след това се проведе и ритуалът по поднасяне на венци и цветя пред паметника на незнайния войн на площад Свобода в памет на хилядите знайни и незнайни герои, загинали за освобождението на България. Всичко обаче за атмосферата в Хасково до този час, както и разказ за освобождението на Хасково, предлага да видите сега.
от историята на всеки град, които никога няма да се забравят и ще се помнят от поколенията. Сред бележитите дати е 7 януари 1878 година по стар стил или 19 януари по нов, когато честваме освобождението на Хасково от османско иго. Освободителната руско-турска война от 1877 година до 1878 година се посреща от българското население в региона с голяма радост. Те се надяват бързо да посрещнат свободата, но това става цената на много жертви и поредица от драматични за поробеното население събития. В 100 годишнината от освобождението на България от османско владичество, тук до църквата Света Богородица в града ни е поставена паметна плоча Морена. Тя е поставена на 70-те обесени българи от Хасково през 1877 година. Именно тук е мястото, където на 19 януари 1878 година щастливите българи се събират и с камбанен звън църквата известява голямото събитие – освобождението на града. Паметната плоча Морена се превръща през годините в място на почет към загиналите и освобождението на Хасково. Благодарим ти, Митко. Изключително интересен репортаж. А сега нека се насочим към родното ни училище, за да видим как отбелязаха малките ученици празника. На вечерята на националния празник на България, 3 март, нашето училище бе организирана онлайн изложба на детски рисунки по освобождението. В нея взеха участие учениците от 1 до 4 клас. Инициативата е посветена на 143 годишнината от освобождението на България. Живе там на Балкана, потънал в кърви лежи и пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. Младост и в сила мъжка. Боряна, още една изложба. Този път фотоизложба. Бе реализирана в иновативното ни училище по повод националния празник 3 март. За нея ще ни разкаже репортерът Ивка. Във връзка с празника 3 март в иновативно училище Шандор Печви бе представена фотоизложба "Аз съм българче". Снимките, представени в изложбата, са на нашите ученици от 1 до 7 клас в народни носи, заснети сред исторически символи на Хасково и знакови места в града. Те показват красотата на нашата природа и традициите на България, одухотворени чрез присъствието на българина в тях. Нека видим изложбата.
инициатива по повод националния празник. В нея се включиха учениците от ученическия ни парламент. В инициативата учениците от училището рецитираха отто Пълчете на Шипка. Те представиха в презентация топ 10 на българските герои на свободата. Вижте! Шипка. 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12-тия път гъсти орди лазят по урвата дива. И тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури. Рояк след рояк. Силиоман безумни сочи върха пак. И вика търчете, тамо сарайте, и ордите тръгват с викове сърдити. И Аллах грамовно въздуха разпра, върхът отговаря с други вик ура. И с нов дъжд с куршуми камъни дърве, друждите наши оплискани с кърви. Пушкати отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повече мъртъв да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрат. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове тичат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Умът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, като шепа спартанци под сганта на Ксеркса. Талазите идват, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настанал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна главоломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди. Бесни и шумещи, о геройски час! И днес йощ Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Как българската история може да бъде интересна, разбираема и увлекателна за младите хора, показаха учениците от 5-ти клас, които изнесоха урок по родолюбие. Нека видим. В многовековната история на българския народ има много дати, които ние добре помним. Има дати, които са запечатали гордост и слава. Има дати, които ще запомним с мъка и покруса. Една от най-светлите и от най-забележителните дати е 3 март 1878 година. Здравейте, приятели! Аз съм Роза от 5-ти клас. С моите съученици днес ще ви разкажем за днешния паметен за България ден. Знаете ли какво се случва тогава? Точно преди 143 години, през 1878 на 3 март, България най-сетне е освободена от османското владичество. Да, така, искам
искам да добавя, че това събитие е в резултат на непримиримият български дух и освободителното движение, което 2 години преди това достига своя апогей. Това е въстанието на българите на 20 април 1876 година. Точно защото е избухнал през месец април, то се нарича Априлско въстание. Учителката Райна Кокдолива ушива и носи знамето на свободата с надпис "Свобода или смърт". Георги Банковски организира върховата зачета, но въпреки това е потушено. Както разбрахте, въстанието на българите е потушено и загиват над 30 000 българи. Опожарени са хиляди селища. Това води до санкции от страна на великите сили, които са възмутени от зверствата по нашите земи. Батак, Клисура, Пещера, Брацигово ще се запазят винаги в нашата история. Има едно място в Стара планина, което е свято за всеки българин. Това е връх Шипка. На пръв поглед е като всички останали, но по-важен за нас от този връх няма, защото на това място е извоювана свободата на България. На Шипка била най-важната битка през руска-турската освободителна война. За нас тази война е освободителна. Най-сетне България е освободена след 500 годишно робство. Датата е 3 март. На 3 март 1878 година в малкото градче Сан Стефано се ражда отново България. Този ден се превръща в нашия национален празник, в ден на свободата, в ден на националната гордост, в ден на памет и признателност към загиналите хиляди руски войни, ден на почет към всички наши национални герои. Нека не забравяме Паисий, който със своята история среднобългарска пръв прокарва идеите за национално възраждане и освобождение на българския народ. Нека не забравяме и Раковски, който пръв заговорил за революция. Пътува от град на град, навсякъде вдъхновявал патриотите и им разказал плановете си за освобождението. Нека помним Левски, наречен апостол на свободата, който обикаля страната и създава тайни революционни комитети. Нека не забравяме и Ботев, български национален герой, революционер, поет и публицист, който участва в Априлското въстание, като организира чета, която завладява кораба Радецки и слиза на българския бряг при Козлодуй. Нека ги помним, защото всички ние сме наследници на тези смели българи, дали живота си за освобождението. И ние, гордите наследници, днес живеем в свободна България. Честити 143 години от освобождението на България! Бъдете горди, че сте българи! Честита ни свобода, българи!